Thank you.
Господин, слава на Господа, на Неговото присъствие и на Неговата любов, която го пееме. Той ни освежава, Той вдига нашите товари, нали така, премахва немощите ни. Вижте, ходенето на църква е все едно да отидеш някъде и ти да оставиш товарите си, проблемите си. Това означава ходенето на църква. Винаги, когато ходиш на църква, и аз също съм така, и ние отиваме там, оставаме на Господа Исуса Христа, който ми служа и присъства всеки ден на всяко място. Нашите немощи, грижи, притеснения. Значи, ти, вярваш, че човек се научава, брати и сестри, ти да разбираш какво имаш, да не имаш притеснения, речеме. Иначе в света не ни обучават такива работи, ти да внимаваш какво става в теб. Никой не внимава. Прогладай дявола и ти го следваш. Докато ние внимаваме, имаш притеснение, имаш безпокойство, но имаш и Исус на среща. И можеш да му ги кажеш, да измеш. И след това дойде друго притеснение, пак му ги кажеш. И пак, и пак, и пак, и ти по този начин изчистваш себе си. Един такъв нестандартен пример, виждали ли сте лебед, да речем, или не знам, гъските може би и те са, които имате гъски, знаете повече от мен. Всички тези животни така са направени, че си обръщат си главата и почват и се изчистват всички възможни боклучета, боболечици, цял ден. И край сама се изчиства. Няма нужда Господ да слежда от престола си, за да ни изчисти боклучета. Просто ние ги изчистваме и ги даваме на Него. Това са тревогите, притесненията, страховете. Всички тези неща, казвайте ги, и Той ще те изчисти. Ти си като една птичка, просто живота ти без. Пеете се. Изобщо не мисля за някакви тежки бъдещи грижи и на какво ще трябва да стане и така нататък. Нали така, брата и сестри? Добре, има ли някой, който да прослави на Бога, така че ходете на църква и да не отидеш на църква да си дадеш грижите на Исус? Това означава, добре? Да, да. На Бога преди да е така бяха мило притеснена, но преди на Бога сега поведех наистина. Само на Господ. Освободих и се чувствам много добре. Слава на Бога. Амин. Нищо. Сами Исус каза, не се безпокойте за нищо, но за всяко нещо, с молитва и молба изказвайте исканията си на Бога. Въобще не се безпокои за нищо, изказвайте. И Божия мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви, мислите ви, в Исуса Христа. Амин. Добре. Тук два дена, те доста радват, че може да не са много голями, обаче му благодаря, защото така ги подреди нещата и лесно, и всичко мина точно, там и това е най-вето. И така, обедно в катък, взех си на книжката, мили път съм чекал 6 часа и даже можеше да не мина. Днеска пък точно там, където трябва да се ходи, пък беше развален машината, мен ми посна билетче. И още много други работи, но други казвам. На Бога, добре. Някои има дни в вашия живот, вярвам всички сте, когато има особено благодат и нещата така добре казват. Има дни, когато не е така. Но това не означава, че няма да дойдат и другите дни, когато всичко върви направо по благодат. Тая машина, и аз се знам, тя като се кучи там, когато се допусне билет, че това е свърх естествено. Защото там те много работят, Да. И машината блокира и те седят една огромна опашка, за 4 часа седят. Един път нямаш къде се влезе, не може да се влезе, толкова беше на и вънка обема. А този път така стана. Моли ви се, въобще тия неща, ти си, знаете ли колко по света колко е лесно? Една опашка са 5 човека, ти ми е дещата, отиваш, купиш си кола, все едно си купил перона. Все трябва да сложиш някакви номера, ти се нарежеш, да? Плаш, купих, ето това е, кой добре, так, да, интересува такива огромни опашки да ти изследват под лупа, кой си, що си вече, така шпионщина, въобще не съществува. И аз се молим да дойде и приема. Семел комунизма в нас. Да, знам. Лошо даже. Знам, абсолютно е страшно. Това е сатанинско земе. Ма ви добре, ама не се моля за това полицейшна. Трябва да продължим. Продължаваме. Тоест Господ да събори всички тези структури, защото те измъчват хората. И искат едва ли не да внушат, защото тези структури искат да внушат на хората, те колко важни са те, колко са вече. Важно е да има глас, не че стане без хабери. Обаче целият проблем е, че те, нали, много е важно властта в чии ръце, в какъв случай.
Значи, ако взема примера с ножа, знаем го, той е много известен пример. Взема един нож и го дам на един току-що излязъл затворник. Какво ще направи той? Едините ли ще нарежи или може да отиде да закони човек? Обаче, ако да гледаме един християнин един нож, той ще направи хубави неща с това нож. Нали? Много е важно в чии ръце. Най-малкото ще прибере в ножица. Да, или ще го скри и така да. Тоест, въпросните хора понякога те превишават правата си, те са заскъпени, горделиви и това съсипва и гражданите, които де-факто практически, вижте каква е несправедливост. Те получават заплата от нашите пари, които ние внасяме като данъци в държавата. Тоест ти и аз, които внасяме и там си плащаме данъците, ние ги храним. И за всичкото отгоре са цялата сина, но стоят си правят каквото си искат, нали, тормозат, мъчат хората и така нататък. Използват си правомощите, са живи и здрави, моля ви се те, Бог да ги промени. Искаме да станат нормални човеци, възпитани, вярващи, усмихнати, вярващи. Да. Като те срещна на кръстина, пукал си гума, слиза с теб, той дига крика, дига колата, нали. Е, такива ги искат. Ще му дам 5 лева. А, ще му дам 5 лева. Той ще ми даде. Той съм спукал в неговите пътища тук, които той не ги е ремонтирал. Нали? Ама не, така да знаеш 5 лева, но става много клича да иска 20 лева. Да. Аз така и така ми удържат от заплатата, за да му плащам там. Където всички, които работят. Толкова големи данъци слагат това. Огромни, значи. Това са много големи. Значи, трябва, че ако в Сашки са в Дания, ще... Там е половината. Като взимаш половината. Но мога да ви кажа, че има и държави, в които данъци не се събират. Ето това е. В Америка, в няколко щата, включително и в Аляска, ако отидеш да живееш в Аляска и се заселиш там, след там не е живота да се печеш на слънце всеки ден, там е прохладничко. Лятото малко се стопи снега, зимата си дигне вече нивото и това е. Два сезона. Но купиш си къща, няма да плащат най-. Купиш си кола, и тега не си все едно си купил какво? Миксер. Миксер, следите миксер за данъци за миксер. Не. Дано не се сетят да искат. Тоест, има държави, които уважават поданиците си, вижте в Америка, и те са достатъчно богати, че да търсят да се обогатеят от гражданите си. И много хора прочитат, по този начин пък те привличат другите да отидат да се заселят в сега там. И също това е добра идея да не даваш големите данъци, но какво да направим? Живеем в този свят, въпреки всичко, брати и сестри, онзи ден си разсъждавах, пак ние сме много по-благодетелствани, днешното поколение, нали, последните 50 години. Последните 50 години ние живеем в най- улеснения живот. Ема това е много грешно спрашване. Защо? То това веща е бе бъдещия крах. Да, че бъдещия крах е той пророкуван. Но все пак преди 50 години, за да отидеш от точка А до точка Б, айде повече по 50, 60 или 70, правиш двата вола, каручката и до Бургас, начнем ще ходим на море, нали? Сега отиваме на море. То е цял пътешествие. Но и тръгваме и след един месец сме там. Да. Сега верно няма да плащаш бензин, винетка. Няма да е страх как да ни изпревариш незаконно някой. Нали? Няма такова нещо. Яваш, но отиваш на море. С това отношение. Трябва да се обадиш преди 50 години на баба си, че си се оженил или омъжил, рече. Пращаш писмото, и ти вече чак след един месец писмото е дошло. И това беше страшно, но не ли помни в това време. Има случай, че 20 години пристигнеш. Да. Но оттатък океана пращаш писмо или из Европа. Из Европа беше 10 дена срока, иначе до Америка един месец писмото. Искаш да кажеш някаква вест, ние води се бебето, то стана на един месец, но ние хора още не знаем. Примерно. И така нататък. Т.е. сега много ще се улесни. Естествено, това улеснение улеснява и греховете обаче. Защото пък мафията по-бързо се комуникира и правят. Но те няма къде да отидат.
Защото всички върват по пътя към своя край. Те няма къде. Те самите, хората на греха, самите те избояват в зло и те също устаряват. Има стихове в Еклесиаст, се казва, силните юнаци се изгърбят, ще се изгърбят. Всички силни юнаци, това е в Еклесиаст, аз ще ви припомня тези, които сте го учели този стих. Малко ще започнем с такива неща, да си говорим. Това е 12 глава. Помни Създателя си, вижте, един човешки живот се едно разглежда тази глава. Помни Създателя си в дните на младостта си, преди да дойдат дните на злото и стигнат годините, когато ще речеш, нямам наслада от тях. Т.е. вече когато станеш много възрастен. Преди да се помрачи слънцето и светлината, луната и звездите и да се върнат облаците подир дъжда. Когато страшите на къщата ще треперят, и ето това, което искам да кажа, и силните мъже ще се прегърбят. Всички тия, дето са се правили сега на силни, общо да режим и ще се прегърнат. Затова е сълста. И това е живота вече. Идва това време. Каквито и да са те, те пътуват към тия времена. И оние, които мерят, ще престанат, защото намаляха. Ама тие, които гледат през прозорците, т.е. вече хората там, вече живота ни се ограничи в няколко основни неща, гледане през прозорците, ядене, спане, почистване на къщи, това вече става живота, те ще се стъмни на тях. Когато вратите ще се затворят при пътя, когато отслабне гласът на мелницата и при гласа на птицата ще стане човек и всички звуци на песента ще отслабнат. И още когато ще се боят от всичко, което е високо и ще треперят в пътя, когато бадемът се разсърти и скакалецът натегне и всяка охота изчезне. Защото човекът има във вечния си дом и жалеещите обикалят улиците, преди да се скъса сребърната веришка, да се счупи златната чаша или да се струши стомната при избора, или да се счупи колелото на кладенеца и се върне пръста в земята, както е била, и духът се върне при Бога, който го е дал. Суета на суетите, казва проповедникът, всичко е суета. Амин. С пет думи обясни целия живот. Суета на суетите. Това е Еклесиаст 12 глава. Когато стражите на къщата почват и силните, мъже ще се прегърбят. Т.е. всеки човек трябва да си направи сметки и да знае, че рано или късно ще дойде това време и за него. Не да се очудва, мали, какво старя. Ти какво очакваш? Цял живот кърмача ли ще бъдеш? Или 15 годиш? Няма как. Всички сме така. И в един момент хората свикват, вече не устаряхме. Не, няма как. Вървиме. 70-90. И след това обаче духът отива при Бога, както четем тук. За съжаление, при другите отиването в ада е страшно. А същото да се отиват при техните? Да. Страшно е, защото, ще ви кажа защо. Нали, ние някой път, даже аз за някои хора се радвам, че ще отидат в ада. Както вярвам и вие. Примерно, Хитлер, че ще отиде в ада, радвате ли се? Да. Ма нека да седи там, да се огрява цяла вечност. Какво ще Хитлер си ги? Представете си Хитлер да се спаси в рая с нас. Въобще е така. Обаче, ако се замислим малко по-различно, както мисли Бог, значи това са Божии творения, дори най-лошите човеци, най-големите зверове, това са творения на Бога, които въпреки, че са лоши, те са наценени. Той си ги обича, той е умрял за всеки един. Ясно, че те няма да се спасят, ясно, че ще отидат в ада, много от тях. И на всичкото отгоре, и тук и живота е, както четем, ето, силните мъже ще се прегърбят. Тие, които мерят на мелницата, ще намалеят. Вие знаете, че дори в България колко безродени вече села има в цялата държава. Защо? Младите емигрираха там, да е гонят щастието някъде по света. Бабърците какво да правят? Гърбиха си, да могат. Гърбиха си и край. Шалбърс на зърцата. Да. Ето точно изпълнение на това описание на земния живот. Даже има един стих в 11 глава,
който дори пророчески казва се така, всичко, което идва, е суета. Всичко е суета. Суета значи нещо временно. Нещо с неогромна стойност. Суета, нали така? Временно, да. Не е вечно нещо. Една трева, нали имаш трева вкъщи? Каква е тази трева? Хубава, зелена. Да, ама след 3 месеца жълта. Суета. Искаш да я дай, и като е радна, и тя да не я направи вечна. След няколко месеца дойде снега, край стрелата. Айде до година пак. Тоест, Бог ни показва, че живеем в такъв живот, който Той е допуснал да стане такъв, да е всичко временно, за да може да цитим, че да ценим вечните стойности на Библията, на Божието Слово. Нали, колелото се на живота се върти, едно поколение преминава, идва следващото поколение. Това поколение, както сме и ние, всички ние сме си мислили, като започва, особено като си на 25 години, и тия ето сега станах ми битове, ей, живота сега започва, ние ще сме върха вече. Всичко е суета на суетата. Рано или късно, силните мъже ще се прегърват. Ние от всички тях, каквито и да са. За съжаление, някой по-рано, други по-късно. Всичко, което идва е суета, и затова е много важно това, което четеме тук, ние да сме от тези, чийто дух ще отиде при Бога и ние ще се спасим. Амин. И затова се обучаваме и изучаваме Библията. На всичкото отгоре, брати и сестри, вижте тук 14 стих. Това е много важен стих. Много често виждаме така нечестиви човеци да благодействат. Нали, гледаш ги, знаеш ги, лоши хора зли. И изведнъж такова благодействие изглежда обаче. Това, че изглежда, не значи, че вътрешно е така в тях. Но изглежда да са много благодействащи. Вижте какво казва тук в 14 стих на Еклесиаст 12 глава. Защото относно всяко скрито нещо, Бог ще докара на съд всяко дело, било то добро или зло. За всеки човек си. Тоест, тая глава започва много силно. Пълни създателя си във времето на младостта. Защото ще дойде време, което Бог ще докара всичко в твоя живот на съд. И той не се шегува, това е факт. Всяко едно скрито. Затова по-добре в младостта да си го помня и ти да си изследвал Господа, да си носил хомото от Бога от рано, за да може като дойде този момент, ти да си добре. Амин. Защото като дойде за другите хора, няма да са добре, нали? Гледаш го известен там музикант, певец, театрален артист, хубав човек, така изглежда, разбира се, нали ние не знаем всичко. Обаче, хоп, рак и умре. Или еди кога са болест, или не знам какво за късната. Няма пари да си изхранва, нали имаше този Борис Кучунов или певец, който не мога да кажа. Да, всички писанаха така. Тоест, те в един момент живота им става ад, към края на живота им всичкото коли свършва. И затова човек е много мъдро, още като си млад, ти да помниш късно. Търси всеки нещо, ще дойде това време. Със сигурност ще дойде. Останеш на 60-70. И тогава ще видим как са нещата. Не? Никой не може да избяга от това нещо, брати си. Няма къде да отидем. Така е направен живот. Когато да отидеш там, ще дойде. Останеш на 80 там. Така че, слушай Божието Слово, както се казва, помни Господа преди да дойдат дните на злото. Има много човеки, казват, а, какво ме интересува, аз ще правя каквото си иска, каквото ми идва. Нали, има, може не всичко, което ти е в сърцето, да ти даже 99% идва от дявола, когато си без Бога. Но, рано или късно, това Слово важи и за теб. В 11 глава също има подобен стих, 9 стих, 11 глава на Еклесиаст. Весели се, младежо, в младостта си и нека те радва сърцето ти в дните на младостта ти. И ходи по пътищата на сърцето си и според както гледат очите ти. Но знай, ръка младежа, че за всичко това Бог ще те доведе на себе. Видите ли? И това слово е кардинално за цялото човечество. И хората и младежите, гледаш ги добри, така, някои, които са чисти сърца, и дори да не са пак млад народ,
родили се, искат да живеят и т.н. Ето до Словото. Знай, че за всички тези неща ще минеш през съд. Тук става въпрос, тук на земята, вече във вечността, ако си спасен, ти отиваш в рая, в небето, ако не си. Между другото, едно чудесно свидетелство ми попадна, аз го изпратих на брата Добри, но аз може би ще го кача на моята стена във Фейсбук, там, които сме приятели, да го изгледате. Това е за един индианец, който е бил невярваш. Станал вярваш, обаче казвах, хода, другирам се, след това женил съм и с жената ходим на църква, след това отиде пак с други, това ми беше живота, двойствен живот. Един ден казах, хванаме сърце, страшни болки, и казал жена, дай Библията тук да е нещо, да сложих си на сърцето, вижте, вижте какво вярваме. Една, той си мисли, че самата Библия, като е сложи на сърцето и това ще го изцели. Но във вика, болките не минаха и умрях. И след като умрях, виждам веднага Исус. Виждам жена и тялото, веднага виждам Исус. Исус, вика, симпатичен, спокоен. Хванаме за ръка, аз като малко дете, тогава вече той се покаива за всичко. И казва той, сега ще покажа неща, които искам да разказваш на хората. И вика, тръгнахме изведнъж надолу, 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 стана черно, отидахме в ада. И ще ми слушате, той разказва за нашата работа. После отиде в небето и там разказва, и след това Бог го връща и казва, от този ден никога повече нито наркотици, нито нищо. От този ден вече 24-5 години, до днес аз накрая на цял свят разказвам света. За да може другите хора, съвременици да се събудят. И това е благодарение на медиите стигне до нас. Ако този човек нямаше тези възможности, техниката днес, ние да гледаме видео от Северна Америка, примерно, както на времето, не беше почти възможно това. Той трябваше да търси пари пък за самолетни билети, пък да отиде до мястото, да го разказва, пък дали всички. А сега имаме достъп до десетки количества такава полезна информация и целият свят го има. Защото всички, след като мине суетата на живота, са се насочили към тези две важни места. Именно за това, брати и сестри, ние се събираме на църкви, ние ще положим и ще търсим Господа. И всеки вярващ трябва да си направи сметка. Ти трябва да кажеш за себе си. Аз трябва да се спася. Трябва да направя всичко възможно да се спася. Това е най-важното нещо. Знаете ли колко вярващи има, които тръгнаха бурно преди години и радостни? И земните грижи и примамката за богатствата и тези неща ги обрякоха. И те забравиха за Бога и без да се, само като се замислиш, той човек увлечен вече, той се е зависал в други неща. И хоп, един ден свърши живота му внезапно. Ами сега, ако не е спасен, което е по-вероятно, защото той е дал грех на Бога, става страшно. И когато така с голям жар е тръгнал да ходи на църква и след това се отказва. Значи най-важното е ти да си поставиш за цел. Аз ще направя всичко възможно през своя живот, ще следвам Бога, за да мога да се спася. Амин. Не ме интересува нищо. Кой какво ще ми казва? Хичаме мнението на човеци, най-малко ми интересува. Човешкото мнение не работи като него, защото човешкото мнение 99% е лъжа. Исус питаше учениците си според както хората казват, кой съм аз? И те казват, един казва, че си Илия, друг един от пророците, друг така. Никой не оцелява. Всички фантазират. А според както вие казвате, кой съм аз, казва Исус. И Исус, Петър каза, какво каза? Ти си Христос, си, т.е. истинското мнение е мнението на вярващите за нас, а не мнението на света. Мнението на света е тотално лъжливо. Защото света прави следните неща, когато дойде света, почва да те ласкае и по този начин те лъже. За да се измамиш, ти да кажеш, ей, аз съм голяма работа. Кажеш ли си го това, ти си се излъгал, защото ти не си голямата работа, Исус. Ти си никой. Ти си пръчка от лозницата. Нали се едно листо, си представете да каже, ей, аз съм едно велико дърво. Ама ти си едно листо, дървото си е дърво, то те държи. Разбираме ли го това? Ето, точно това иска да ви каже тези думи, които размещаваме днес.
да не се съобразяваме с мнението на този свят и какво мисли този свят за нас. Защото това е заложено в нашите сърца, ние да търсиме какво ще каже този свят за нас. Дали ще ни ръкопляскали. Значи дявола или много ще те хвали, или много ще те мрази. Това са му двете основни тактики. Или той много ще те хвали, или стига в област, или другата страна Бог ще те мрази. И двете са неприятни. Ако много те хвали, нали, ти човек понеже обича да го хвала, кога заслужава, кога не, но това също може да те подведе, да те заслепи и да изпаднеш в гордост. Ако пък много те мрази, това не е приятно, защото шапката е създадена на взаимоотношение на любов. Нали така? И затова, брати и сестри, не се съобразявайте. Кой какво казал, какво говорил за вас, говорим. В тая връзка това, което прочетахме тук в Еклесиаст. Весели се, младежо, в младостта си, нека се радва сърцето ти в дните на младостта ти. Вижте, Бог ви забранява, няма да се радвате си. Всички ще сте като паметници. Весели се, радвай се, весели се. Няма никакъв проблем. Но, вижте, показва, ще ходи в пътищата на сърцето си, според както и каквото гледат очите. Тоест, така прави целият свят. И така е правило от както света съществува. Но знай, че за всичко това Бог ще те доведе на съд. Ето това е Божието слово. И това слово, ако имаше начин да се говори, си представете по новините. Всеки ден. Знаете ли колко хората ще се събудят? Иначе хората оправени нямат. Те отдавна са изпуснали. Пътуват към смъртта си и пътуват към неспасеното място. Докато тук, ако тези хора се събудят, има надежда. Нали? И ние като вярващи също ще се радваме. И това е целта и на църквата, хората да се спасяват и да намират общение с Бога, защото всички радваме и късно. Ще отидеме да се срещнеме с нашия Създател. Амин. И вижте, брати, сте, ние живеем с вяра и с вяра побеждаваме победи, благословения, тези неща с вяра ще няма да спъдат. Но, освен всичко това е една от вярата, от верите, които имаме в сърцата, че ние скоро ще срещнем нашия Създател. Нашият Господ ще го видим очи в очи, както е Той. Каквото и да е тук нашия живот и ситуация, това няма абсолютно никакво значение. Важно, че ти ще видиш Него. Както казва Йов, вън от плътта си ще видя Бога и няма да го видя като чужденец, а като един, с който се познава вече. Вижте коя е разликата между света. Света, като завърши живота и те ще кажат, не, то верно имало Бог. Ау, ми сега! И то вече след тежка чулка, връщане няма, нали? Или си за небето, или си. Докато ти като излезеш от тяло, като дойде в този момент, ти го виждаш като твой Господ, твой приятел. О, Господи, алелуя, слава на Бога, той си е твой Господ, който ти си опознал тук на нашата земя, още през нашия земен житейски път. Затова... А ти сме повече от Йов, че ние сме и деца, и ми да. Още повече. Едно от най-големите благословения, ако щете даже и най-големите сложения на вярващите, е не защото нали, хора искат да Бог да ги употреби като евангелизатор и пастор и служи, което е чудесно. Нали, всички не искат. Обаче, едно от най-важните служения е ти да си дете на Бога. Ти вече си му дете, т.е. ти да си осъзнато дете. Едно е само така звучи ти хубаво, дали съм дете, ама ти вече си сигурен. Т.е. Исус става колко реален за това живе. Ти всеки ден предбързо да чувстваш Божието присъствие, никой не може да разколебае, че ти си вече дете на Бога и това е толкова сигурно, толкова реално. И това е едно от най-големите ни служения. Ти като дете на Бога, даваш Негови пример, ти си Негов представител. Ами? И Господ ще ни употребява. Добре, прочитай ми тия неща от Еклесиаст. Имаме ли някакви въпроси, някой да иска да попита духовни въпроси, размишляваме различни теми от Библията днеска. Важно е да вярваме тези неща, които Библията казва. Библията е изключително на житейска мъдрост, братите. Особено книгите на цар Соломон, които са боговдъхновени, четете ги. Това е абсолютно житейска мъдрост. Пълно е с пророчества. Това, което ви казвам.
Всичко, което идва, е суета. Е от това по-голямо пророчество. Всичко, което идва, да стане на земята. Освен в второто пришествие, говорим. Той го каза, сикаш е бива в бъдещето. Да, точно да бъде. Да, точно. И всичко се сгърби. Той наистина го е видял, защото той вижда неговото поколение, едно след друго. И всичко това им се случва и на тях. И той ги описва тези неща. И ние взимаме на готово тази информация. И не трябва да живеем живота си, да станем на 80 и да погледнем назад и така и да, верно така, прав беше. Ма чак сега го разбрахме ние, нали? Станахме на 90, на 80. А това е важно да го вярваме, да го знаем, защото по този начин ние се убеждаваме, че Бог управлява човечеството. Всички човешки съдби са управлявани от Бога. Има стих в Притчи, съдбата на човека е от Господ. Може човек да не е доволен съдбата си, но може да я промени, разбира се, но тя е допусната от Бога. Всеки човек може да промени съдбата си. Така, добре, някакви духовни библейски въпроси, ако имаме една. Може би трябва да поразсъждаваме малко, защото, примерно, има много хора, които се обличат по материализма и купуват какви ли не джуджури, разни, много неща искат да имат. Да. И ако следваме, нали, Божието Слово, че всичко е за битието създадено и трябва да разделиме нещата, кои са ни нужни, нали, като вярващи вече, и кои са по-за бита и кои са просто така за суетата. Да. Да се покажеме повече пред себе си, значи, пред другите. Да, да. Това е въпрос, който... Само ще дам един пример. Да. Сега, едно е примерно да си купиш резачка, да не се мъчиш, примерно да режеш дървата с триол. Едно е примерно да си купиш шести поред костюм, с който да излезеш на еди коя си среща. Да. Това са малко 6 костюма, в Америка по 50. Точно това ми е въпросът. Кое е суетното и кое не е суетното? Да, значи, вижте сега, това е по някой път, значи ние вече като хора, които сме се осъзнали, ние знаем какво пътуваме, какво ще се случи с нас. От тук нататък това е както се едно да качваш ЕВРС. Значи всички, които ще качват ЕВРС, ако не искат да умрат по пъти или не е тежко, те максимално улекотяват живота си от всякакви такива, даже като умре този алпинист тук наскоро. И там имаше едно предание, в което казва, че даже те си носят кибрид, да си палят там газени лампи и да се греят вода и такова, даже казва, режат клечките кибрид наполовина. Защото това са по половин град там, обаче това нещо на тая височина вече ти тежи. И това е преобраз на нашия живот. Има неща, които на определена възраст вече стават тежки. Да знаете, не се притрупвайте с неща, които ще ти натежат. Не става просто за приятели или балта и роби, нали? Тук става просто за мих глобално мислене на този въпрос. Няма смисъл, ти си се устремил към спасение и към неща с вечни стойности. Някой път ние се претоварваме с ангажименти, с неща, които нямат никакви вечни стойности. И това не тежи, това не може да ми пороби. И от тук нататък вече, знаеки нашата цяла посока, искаме само неща, които са в полза за Божието царство и за нашето спасение. Нещо естествено битието ти трябва, ти дрехи, коли и течета ти трябва, така да естествено ще ти трябва. Но те са ти в твоя полза, за да преминеш земния си път и да можеш да... Вижте, хората в света не можеш да го изживееш достойно за Господа. Това е нищо тук, мира. Че там на какви суети се отдават, няма да ми казвам. И, примерно, кучи, вземи си домашно куче, любимец, с хиляди долари в Америка, кучето, и си сутрин, 5 часа, го изнесеш, работиш, върнеш му, на обяд, вече ти ставаш работа. Вече готелина за кучета, работи и то. Така. Не само хотел. Огромна болница с трябва да кара там в Вървен по улица на Боста и тя вика, виж го, това е някаква огромна сграда, като тук като хотел еко родина на София. Ей, такова сграда. Само, че червен беше. Викам, какво е това? Това е болница за кучето. Кучето, трябва да там, 2000 долара, да му бие, че инжекция, конференция, нещо, че
И това е такова робство, защото ти сутрин, ти не можеш сутрин да коленичи 2 часа на молитва, ти трябва почта. Обяд също. Страшна робия. И хората са роби. Значи ние живеем с нашите сънародници и тук и в България, и по света. Това са хора, които са роби. На всякакви неща на Бога. Те не са, говорим за нехристияни. Те не са роби на Исус. Са роби на Господа, те само следват света. Но всичко основно от целта му е да те пороби. И ти да си на роб. Цял живот. И ако остане жив, ако някой ще може да надживее. И рече, който за него е това живот, някой да го разхожда, то така се радва, не е самичко, чавка си, хапва си, то въобще не, то въобще няма смисъл на живота това. То живее за днес. Даже почва да го, за 20 години да го видиш, то си живее, то си живее от живота за днес. Разбира, то няма спомени. Ти кой беше? Да, помня нещо. То няма как да няма Facebook профил, да си виза да. Тоест, искам да ви кажа, че нашите суети, дето хората се отдават на тях, са даже малки. Сравнени с това, което става по света. Но и при единия случай, и при другия, си сме се качили на влака, който трябва да е влака за спасението. Всички ние. И ние трябва да се спасим, да. Толкова много, понеже в началото ли, в което Божия църкви, знаеш хората, служат се на съда, че такова, да. Толкова много се товаряха, се решаваха. А и тук, където познава на хората, всеки ден другия какво прави. А Божия Слово казва, ти свободен, не само другия да е свободен да прави какво си иска, а ти си свободен да не го пише той какво прави. Да. И Библията пише, който яде за Господа яде и благодаря на Бога, и който не яде за Господа яде. И тук в първо Коринтяни 11:4 се пише, че ако може само да го прочета. Ако имате някакви такива въпроси по Словото Божие, в средните обикновено... Тоест, е сервисти. Добър момент. Защото да кой те прави да се отличаваш от другиго? И що имаш, което да не си получил? И ако си го получил, защо се хвалиш, като че не си го получил? И ние в живота винаги получаваме Бога. И винаги има кой да получи повече от мене. Има кой да е по-добър, по-красив, по-лош, по-грозен, да. По-силни много, аз се слави, че въобще всички такива рати, по-нерден от мене и по-спокоен. Има и по-слаби от теб. Да, разбира се, и с по-голям проблем, с по-малък. Говорим, че ако един човек това, което каза, да не сме както роби на кучето, както и аз съм сега, то върши хубава работа, че поне не пътичам с него, да ми е тогава. Говорим, че като гледаш другите, нали, ти се товариш. И не си свободен, защото гледаш на другите. Не доплаваш на тях. И като си свободен от тия неща, благодари на Бога, че брата има. И така много е хубаво, защото тогава няма завист човек. И като благодариш на Бога, ти в ръце го благодариш и се моли за него. Естествено, аз съм видял това в живота си, че хора, които когато се моля за другите и някои неща съм пропуснал, те се моли за мене. Дори някой път, когато трябваше да убива някой човек на другите си, а Господ с глас казва на страза Гиня, макар че малко не е като че да не е горе, но и казва с глас от Фира се молите за Христо правото. Те па не се молиха, пили кафе, ама пак Божия милост не убих човека. И затова хубаво е да сме свободни от това да гледаме на хората и това, което правят хората и да сме такива, нали, всеки иска да служи на Бога. Обаче да ви кажа... Всеки християн ли е на да, от нас, че ние говорим за нас, че говорим за съда. Че колко хора са, ето пример, всеки да изпита себе си да види и да каже, нали, колко хора дъха при мен и си признаха греховете. Не, признах си греховете и то някой го приемал и смъртно. Колкото дъха при мен, успях ли да доверявах им се с колко свободно, защото няма ги съда, няма ги разгласявам, това и това, това и това. И колко хора разбраха от мене за тия хора. Е, това е мерилото, дали обичаш хората, няма начин какъв си. Божие Слово казва, че всички много неща грешим всеки ден. И аз много неща бъркам. Но сега може да обладнявам, нали, да съм по-груб, съм по-нервен, неки такива работи, когато по-малко време отделен за Бога. Обаче това означава, че живея в греховете тези, които ни спират от спасението и че съм отстъпил от Бога. И говорим, въпреки всичко, човек трябва да е верен, да има някакво недостоинство, а да има една вярност и към Бога и към братите, когато се каже нещо и да отишиш някой да помогне да стане. А не аз в началото бях такъв, че им помага да падат, а преди да... Какво да правя се? Казвам си.
Ако видя, че някой, примерно, има рана и аз отивам при него, бам, в раната, и ти имаш рана и той човек, нали, това е хубаво, защото си искрен и човека се прави, че няма рана, пък всъщност само докато си той се вижда, че пада е долу. И тогава се може за него да стане. Но всичките неща, ако може наистина това, което го каза, да се освободиме, да се освободим от това, което ни тежи. Значи, ако ние сме свободни от много неща, които са в нашия живот, да сме свободни да не гледаме в хората какво има, нито пък да им помагаме така да се чувстват осъдени, нито пък да ги оправдаваме. Аз пък повечето неща, аз съм някой път виждам ролята на Бога, бързо ги оправдавам, някой път бързо ги осъждам, нали, не за това, което трябва, а аз не съм Бог, Бог осъжда и оправдава. И никак не сме богове, нито му осъдиме, нито му оправдаваме хората. И много пъти човек, като оправдава хората, той влиза в ролята на Бога. Аз съм брал на кръст, аз ще го оправдая. Но не, оправданието е част от любовта, ако друга страна, защото ти трябва да обичаш хората. И по този начин, както твоето дете си, а твоето дете се греши. Не, да, и в този смисъл, че ние като вярващи си учи, трябва да изпълним заповедта на Исус, да обичаме ближния както себе си. Това е част от оправдаването. Ние не оправдаваме пред Бога, но ти пред себе си се стараеш да го разбереш този човек, за да може по някакъв начин да го обичаш. Нали? В този смисъл оправдаването на самия човек с цел да го обича, да изпълни заповедта на Исус е угодно на Господа. Добре, брат. Да укориш. Да укориш. Вижте, брат Исус казва така, не съдете и няма да бъдете съдени. Защото с каквато съдба съдите, с такава ще ви съда. С каквато мярка мерите, с такава ще ви мерите. Тоест всичко зависи от нас. Съдиш ли ми, ще те съдят. Обичаш ли ми, ще те обичат. Премерваш ли, както отсъждаш, премерваш, така ще премерваш. Абсолютен закон. Който го съобразява, ще бъде добре. Който го съобразява, постоянно ще го вижда да се съди всички наред и не го съд. И те изгледат, ей, престанаха да ви съдят. Да, ама ти ги съди не малко. В този смисъл ние нямаме право, както и в Коринтени се казва, не съдете за нищо преждевременно, докато не дойде Господ, който ще избави, ще извади наяве тайните на мрака. Това е много силен важен стих, който ми го цитира. Казва се, че тайните на мрака са намеренията на човеците. Това казва, че са тайните на мрака, не? Надявам. Да, кажи. Знаете ли, миналата седмица, но поне сме искрени хора, четвам това, не го четвам. Малко имам време сега да чета, че малко спа и съм взет. Господ ме подсети, но той винаги ти говори така, той ти дава някакъв стих. Так, так, и ти само като, наистина като се замисли за стиха и направо срам по отсякъде. И дава ми този стих, нали, каквито са мислите на човека, такъв и той. Такъв и той. И аз само така изведнъж някакъв път, като се досвам други неща, ето мале Господи, нали, аз се оправдавам, защото еди какво си станал, защото еди какво си ми причинили, защото еди какво си, нали, търпял си. И хубаво ден, но какво ти да е станало, тие мислите ми, ами такъв съм аз. Леле, майко, аз набрал леко стан. Да, и нали, той Исус казва, нали, може ли там изгледа, не, някой беше да пуска очи да излъзва тогава. Просто не знам, ако всеки така се замисли, да. Когато я досвам, какво мисли и такова, и такова, има да какво да работим. Естествено. И ние, като вярващи, като виждате своите недостатъци, ние пък може да се молим, Господи, когато ти видиш нещо в себе си, го виждаш в този момент и Господи го вижда. Значи той го видя много преди това, но ти чак сега го видя. Но понеже ти имаш свободна воля, ти тогава се молиш, казваш, Господи, искам това нещо да го промениш в моя вътрешен човек. Аз съм не мога да го промениш. Защото когато се болиш и не можеш, явно, че той трябва. Когато можеш, трябва ти. И Господ е силен да го направи. И това е един много приятен процес, защото в един момент минават години и ти кажеш, а колко съм променен. Тези неща при друга ситуация, а сега не мяма пари. Сега ми гръмна, слава не мога. Нали? И така, това значи, че си променен. Ето го този стих, 1 Коринтиян 4:5. Затова не дайте съди нищо
преждевременно, докато не дойде Господ, който ще изяви навидено скритото в тъмнината и ще изяви намеренията на сърцата. И така, тогава всеки ще получи подобаващата нему похвала от Бога. Тоест, ти трябва да си толкова сигурен в Бога в тези думи и тогава ще си спокоен. Си сигурен, Бога няма страшно, не ги си. Той Господ ще изяви намеренията на човешкото. Това го нарича Бог тъмнина. Това е тъмнината, защото не знаеш никой какво и какво мисли. Световен мъщен кой. Нищо много ни интересува, мисля, да ви гледаме греховете там, хищи ни интересува това. Но Бог ще го направи, ето той е казано. И затова не дейте съди нищо преждевременно, докато не дойде Господ и той ще извади на видео скритото в тъмнината. Тоест това е закон, който допълва закона на любовта, която Исус иска от нас. Когато не съдиш другите, особено братите и сестрите, то и всички се стараят да не съм, не ги осъждаш. Вижте, няколко вида осъждения има. Едното осъждение, което дявола отдушава на хора и християните е само ние, другите са буклуци. Ние сме най-най-най. Всички останали по различни принципи. Речеме, адвентистите казват, всички останали християни се отиват в ада. Само ние са адвентисти, не са християни. Да. И той е дух, това е дух само ние. На гордост. И това е вид съдене на другите. Разбирате ли? Осъждане на другите, когато също видиш техните недостатъци и ти сметнеш, че ти си много повече от тях. Те са такива грешници и вече ги гледаш отдолу, отгоре. Тоест, и това е примера фарисея и бирника, когато влезете в храма за молитва. И казва се, че фарисея е така отгоре. Това ли бирник, грешник тук? Бирниците на времето са тези, които се събирали данъците и парите, т.е. те ги събирал държавата, но чрез тези бирници. И те събирането не е както днес, по банков път. Не? Идва у вас, звъни, 500 лева за това метеор, стига. И хората са намразвали човека, а те не изминаваме човека системата. Обаче всички си ги мрази, защото той ще им иска пари постоянно цял живот. И то повече от колко тренове, че да. Някакът един беше знал. Ей, тези са бирници са правили се, те са слагали винаги 10-20% отгоре. И затова Исус казва една много интересна история. Казва, имаше един настойник, чийто господа е разбра, че той разпилява настойничество. И той му казва, ще се отнеме настойничество от теб. И тогава той човек отиде от човек на човек и каза, ти колко дължеш на господаря? Ами 100 лева, пиши 50. Той представител на господаря, представител на властта. Ако у вас дойде един полицай и каза, ти колко данъци дължите днес? Или от данъци? Те ми дължиме 1000 лева. 500 лева го прощавам, ти няма ли за радост? И така мина насякъде. И се казва, че това стана достояние. А защо обаче той направи това нещо? Защото те си слагаха надценка и той премахна този само надценката, за да може те да си дължат на господаря това, което си е правил. Разбирате ли? Но въпреки всичко Исус казва, че този господар похвали своя настойник за това, че е поступил мъдро. И Исус казва и така събирайте си приятели посредством неправедното богатство, така че когато се привърши, за да се видим с тях в небесни зилища. Тоест, ти като се срещаш с невярващите и говориш, виж какво, моя господар, Бог, ти му дължиш неща. И как ще му ми дължиш? Ти си направил пълно с грехове си се напълнил. Сега, давай ми се моля. И по този начин този човек ще се спаси и той ще ти бъде един приятел в небето. Разбирате ли? Ще си ходим там в небесни жилища. Значи това означава, че в небето ние ще си ходим на гост. И няма да седим като някакви паметници само. Или на колене, няма да ходиш. Бог има толкова милиарди ангели, които да ми се покланят. Точно от нашите колене той е допрял. Няма такова нещо. Той е такава любов. Той иска да ти покаже любовта си, да те обгърне и ти да живееш в неговата любов и познание. Но цяла вечност ние ще си ходим на гости, казваш, ще ме приемат в небесните си жилища.
Така че готвиме се от сега. Рецепти, едно друго. Сега, верно. Да. Да, значи, относно човешката съдба, ние ли си определяме и да. Тя определяме от Бог? Това е много важен въпрос. Значи, вижте сега, това е много важен въпрос. За всички тези въпроси, това са класически въпроси, това са се задавали на цялата човешка история и философи, и богослови, тези въпроси. Тези класически въпроси, за всички тях има отговор в Библията. Значи, ви наблюдавате, Бог създаде Адам и Ева. Каза им какво? Плодете се и се размножавайте. Обладайте земята. Значи, вижте, миналия път говорихме подробно, може да изгледате там в интернет. Обладайте земята и владейте над въздушните птици, земните звърве, влечуги, земноводни и всичко това нещо. Това трябваше да правят Адамия, т.е. той им даде власт. Власт, която ние днес и нямаме. Ние нямаме власт на влечугите, нали? Минаваме по постановката и да кажеш, я бега там, той е моите градини. И тя ще каже, въобще те нямате обратите, ти нямаш власт. Също и на птиците днес. Те имаха власт на птиците, но ние днес нямаме власт. Защо? Защото дявола излъга Ева и те загубиха властта. Те не загубиха природата, тревата, камъняците. Те властта загубиха. Това е много по-висшето нещо. И той е хитрец, знаеш какво да им вземе. Защото те сега нямат власт, как ще управляваш това огромна земя. И какво ще правиш, и как ще се справиш, ще живее с хиляди години. Как не са умрели преждевременно, не знам. Но Бог им е дал сили тогава, но той ги направи с свободен избор. Той не ги направи машини. Ако бехме машини всичките, днес натиска копчето. И всичко действа. Всеки ден, всеки ден. И той си машина на Бог. Обаче ние сме с свободен избор. И затова винаги, когато и Бог говори, винаги има едно но. Ако избереш неговите неща, ще стане. Ако ти не избереш, ти кажеш, как няма да избереш, че той Бог не обича, и ти си мислиш, че ще избереш, но не знаеш в какво състояние ще си в този момент, както беше при Соломон. На Соломон Бог му се яви три пъти. Представете ли си, брат и сестри, три пъти Господ му се яви в сън. Реално. И показва, ще те благословя, понеже не си поискал земни неща и пари, аз ще дам и пари, и мъдрост и така нататък. Внимавай обаче да не тръгне след боговете на жените си. Т.е. Соломон имаше слабост в сърцето си, която идваше от баща му, в крайна сметка, но и знаем неговите истории на цар Давид. И тая слабост се прехвърли на Соломон. И вижте, това е важно да се говори в нашите родове, и децата да бъдат опазени, защото ги чакат. Тая слабост беше в пъти по-силна от Соломон. Защото за разлика от баща му, който имаше примерно 4-5 жени, в целия си живот Соломон имаше само 800 наложници. Освен жените му. Представете ли си за какво става? Харем, те се отдаваха на това, да се знам какъв е този начин на живота. Ти как можеш да мислиш за 800 жени, ти за една и два се сещаш да мислиш по пръздене, но всичко е било някак си механично, както не. Да? И само да довършим. Практически Бог му казва на няколко пъти от явяванията. Внимавай да не тръгнеш след богове. Господ, няма да тръгна спокойно. Обаче ти на Бога ли ще кажеш спокойно? Той вижда, че ти след 50 години ще тръгнеш и той сега ти го говори. И затова информацията от Бога сега е много полезна и винаги вярва. Ако Бог ти каже след време, дете може ще се отклониш от мен. Вярвай, ти сега не би ти се вярва. Вярвай го, защото той вижда в бъдеще. И така стана. Накрая на живота си Соломон се отклони от вярата и тръгна да къди на капищата на жените си. Там и къди, нали, палят фитили, някакви глупости, дълбоконство и се отклони от Бога и Бог поради тая причина го отмахна и взе царството от неговите ръце. Тоест, царството отиде в сина му и след това и сина му загуби царството. И край, загубиха. Значи от едно отклонение загубиха цялото царство. Защо?
Защо? Защото той имаше свободна воля. Т.е. той трябваше да внимава на своя избор до края на живота. Избира да следва Господа. Никакви отклонения. Защото отклоненията са свързани с много загуби. И ето така беше при Соломон. Та поради тая причина Бог знае това, което е при Бога, че той предузнава човешката съдба. Той може да предузнае. Нали? Примерно, ако аз сега видя, че един човек върви така, аз веднага ще сета, че той ще върви и така ще стигне там. И може да падне, да се удари. Или както с колите, също е вид предузнаване. Ти виждаш колата как ще мине и реагираш. Така че Бог предузнава нашите съдби, но той е направил така, че ние със свободната си воля да правим нашите различни избори. И да избираме Него. Ще ви дам пример за един пастор. Той се молил: Господи, кога ще умра? Искам да знам. И Бог му казва: ти ще умреш на 69 годишна възраст, но ако пазиш тялото си, ще ти дам още 4 години. Разбирате ли? Ако, чакай се, той ни почти пази, но Бог вижда, че там на 68 нещо може да не се опази много. А ние не го виждаме това. За това, което Бог говори, това е информация, която е уникат. Трябва да се мисли. Трябва да се разсъждава, ето виждате Божиите думи, но днес ми се върна. Това са творчески думи, които преминават през цялата човешка история. Исус каза: моите небето и земята ще преминат, моите думи ще останат. Много важно е. И знаейки всичко това, ние като вярващи със собствената си воля решаваме да дадем сърцето си на Бога, да посветиме душата си, мислите си на Бога, защото го обичаме първо, защото Той умря за нас. И също прагматична гледна точка, за да спасим душите си. По-добре да мислим прагматично, някой каже: а, вие пак като материали. Не е верно, ние мислим прагматично за вечността, мислим. Нали така? Не само за тук, ние мислим и за след това, къде ще живеем, какво ще правим, осигуряваме живота си. Нали? От тук нататък ние за това сме повярвали, за да следваме Господа и да наследиме спасение. Но това е със собственото ни желание. Това ми прочети Псалм 94:15. Да. Така че тези въпроси са от особено значение като цяло, като се размишлят и размишляват 94:15. Но прочети го ти, да. Докато го отворя, секундичка. Въпросът за свободната воля, брати и сестри, е много обширен, защото ние казваме, че ние сме свободни. Имаме свободна воля. Може да избира. Обаче самата воля на всеки човек е подчинена също на нещо. Нали? Хората, които са зависими от алкохол, на какво са подчинени? Какво да избира? Мастика ли или мента? Това избира. Те стигнат и до кръстови църква, добре, значи те ще изберат църквата. Но техният избор е на много ниско ниво, т.е. те са, понеже вече са роби, и тяхният избор е нарушен, и те няма да се спасат. Да, кой сте казали кръста? Понеже съдбата пак ще се съобразява с правдата, и всички, които са с прави сърца, ще я последват. Да. Значи съдбата на човека, друг стих се казва, че е от Бога. Бог я допуска съдбата. Но всеки ден е свързан с твоя избор. Да, знаете ли? Като следваш Исус, който е нашата правда, живееш правилно. Да. Че аз се обърси, ако виждаш там, да падаш нямата, няма падаш. Бог каза на евреите така: Доми Израилев, изберете или живота, избери живота, за да живееш. Т.е. благословението или проклятието. И ние с избора си, вижте колко е важно избора на човека. Много важно. С избора си избираме да живеем за Господа, с Господа, чрез Господа и живеем благословение. Другите хора, без да са правили никакви избори, те вече са избрали нещо. Без Господа. Проклятие, смърт, болести, страдания, изпитания, постоянно. Защото те без да осъзнават са избрали пътя на война срещу Бога. И именно затова и Бог каза на евреите: избери, много е важно нещо, избери. На времето учихме в Библейски институт в София, дойде един американец мисионер
много силен, много помазан. И вижте какво свидетелство разказва. Казва, той се обикаляше, беха му дали един хубав джип Тойота и обикаля тук цяла България, в Румъния, ходи по църкви, библейски учища, проповядва. Не знам дали го помниш, Либарчук ли беше, Христос, ти може да го помниш. И той разказва следното, той пътуваше с жена си. И ние го питаме, айде, разкажете ни как сте повярвали, и той каза, ще разкаже. Вика, ето вижте ли жена на тях, и ние всички да, тя е виновна. Аз казвам, бях абсолютно невярваш. Хванах, той е интелигентен, някаква фирма работил, много пари, и вече само на луксове, по хотели, до такава степен, че ходихме обедната почивка, отиваме в Париж да обядваме, вечерта се прибираме там, пак на работа. И горейджийски страшно разгулен живот. Жена му пък вярва, ще си му, Господи, мъже, да повярва, да се спаси. Вече аз имаш седмици, не се прибирам. О, си в то, телефон, каним с лични жени, отдал се на голяя. И тя се моли, ще ходи на църква. И един ден, една нощ в хотела, 6 месеца преди да повярвам, в един хотел в Париж, и през нощта изведнъж душата ми излезе от тялото и отиде в ада. Аз съм го допуснал вече. И казах, като видях, аз ще го кача това свидетелство, изгледате на моите страна, още вече да го изгледате. Той е за един брат, който е сковал и е ходил в ада и в небето и разказва неща. И той също, и като видях, е страшно, няма излизане. Почва да пищи, да вика, да се моли. След това Господ го завежда в небето, вижда всичките красоти и радости там. И след това казва, изведнъж се намерих обратно в хотела. И се събуждам. Явно съм бил излязъл от тялото, защото ми смутено тялото е мръсно. Събуждам се и чувам само един глас. Избери. И аз съм. Избери! Т.е. от мен зависи къде ще отиде, не зависи от него, ако зависи от него, всичко да отиде в рай. Но понеже той е дал, това е голямо доверие на Бога да се довери на някакви човешки същества, да им даде такива права, той ги е създал и те могат да изберат да тръгнат срещу него, разбирате ли? Нали, както често се случва, отвориш очите на някой, дадеш му права и той се използва правата ти също, както и дявола направи срещу Бога. Но както и да е това, Бог се довери на човечеството, даде тези права и ето той е нашия брат, вика и аз целият ден не излезах от котел, само това мисля. Чувам, правя това да не мога, само това мисля. Не, излезах вика вкъщи. На другия ден пак там работили нещо, някакви сделки и там и така нататък. И след няколко седмици изведнъж загубих работата си. Понеже живеех в много скъп котел в центъра на Нью Йорк, веднага ние хора си взеха това не, хотел апартамент, имаха си апартамента, под найем, от фирмата плаща. И напуснахме и нямаме нищо, нямаме дом, нямаме жилище, та, понеже трябва да спим някъде сега. И жена ми отиде да пита дали може да спим в църквата. Пастор, добре. Отвориха ни една стаичка, 6 месеца, казва, ние спехме в църква, защото няма къде. Това Бог го нареди. И казва, аз бех принуден, защото това е вече в църквата стана моя дом и аз слушам всичките проповеди там. И служа вече и учи всички проповеди. Да. Обаче, преди това, това преживяване, Бог ме докосна, запали ме, стана християнин. После Бог промисли и за квартири, и за всички и вече тръгнахме да служим по света. Ето как Бог е силен да обърне един човек с себе си. Свободната воля като цяло мисли. Движиме съдбата. Да. Цяло, да. Абсолютно. Защото получи ти откровение да. От Бога чрез тебе. Ага. С тебе. Така че, слава на Бога за това, че може би много се, с много неща се натоварваме. О, да. И дори даже за това и за късняхме. Да. С много неща се натоварваме. Значи, и идват в повече и човек трябва да си малко да се... Значи ние сме в състезание. Значи апостол Павел казва, че всички се състезават един взима награда. Той се казва за християнството, ние вече сме в това състезание, за да се спасим.
нашата цяло е много по-далечна от земни времените неща, които и затова човек трябва да внимава с какво се захваща. Има много изкушения. Така може да се поробиш, да нямаш време за нищо. И даже да не мога да отидеш на църква. И целта на дявола е да те отклони от Бога, да те вкара в ада. Значи вижте, очевидно, това света се закона, така се нарича, ще не покача. Да видите си какво става въпрос. Кое е по-важност? По-важност, приоритетните неща са нашето спасение най-важно. Спасението на нас, децата ни, това е най-важно. Защото всичко останало ще, както прочетахме в Еклесиаз, всичко, което идва е суета, всичко останало ще премине, братя си. Ние може с часове да си говорим за неща, които все едно за един балон да говори. Ей, гледай колко е жалко. Има такава тънка материя, ма гледай как има никакви точици, поради пук като пукне балона и кръг. И ти загуби толкова време за този балон. Нали? За своите неща. Загуби част от сърцето си. Нали? Нека ние трябва да имаме цели. Трябва да останем без цели в живота си, но винаги знаете, че най-важното е ние да се намерим спасение, да спасим и други. Други също, когато можем да увлечем и към спасение, това ще е дар за Бога. Ние правим и благославяме Господа по този начин. Затова изключително това са всички се от нас. Това пример с алпинизма е много силен. Аз ви казах, че те до такава степен силно лекотяват се да на тази голяма височина това да не се окаже причина да умрат. И ето този дори не си е взел телефона, а той го показва телефона на видеото, той е едно такова телефон, че тя има 100 грама и не. Обаче като си високото, ти диши вече. Защото там, примерно, едно разстояние от 10 метра го минаваш половин час. То се върли крачка. Това е в страшно състояние, само и само вижте за каква своя цел. Да дойде пред мен и ти да каже, качи хвърка! Е, голяма работа, като качи. И всички, браво на човека и край. Е, това ти беше награда. Браво на човека обаче. Да. Човекът е. Сега има някакви прослава Бога. Има един много силен алпинист местния, който той е християнин, но той е покорил всички тия върхове в път. Отходил на Южния полюс на Северния. И такава мания е върху цел човека. И пак, каквото и да направиш, рано или късно това слово ще си изпълни. Затова най-мъдро е било ти да насочиш вниманието си към Бога през живота си. Да го следваш. Рано и късно ти ще се срещнеш с него. И така обаче, когато вървиме в нашия живот, има неща, които със сигурност ще ни обременят. Значи, ние не само, че не трябва да се натоварваме Бога, трябва да се разтоварваме максимално от тежки грижи. Защото тези грижи ще ни обременят вярата. Вече нямаш вяра. Като нямаш вяра, не можеш да помогнеш на другите. Изпълняваш волята на Бога и така нататък. Затова това се отнася за всички, абсолютно за всички. Лесно е човек да се предаде на неща, които изглеждат лъскави, обаче дали си струва и да не са това балон за. Тук е пътни балон и край. И така, има ли други въпроси? Да. Аз искам да попитам за смъртния. Да. Добре. Значи смъртният грех, с две думи, защото ние може да говорим с годините в тези въпроси, с две думи, всеки един грех, който направи християнина, задължително, ти трябва да искаш прошка от Бога. Нали? Ще видите в живота, че ще има грехове, които ти си направил, и ти не си вярва, че това е грех. Обаче дойде време, Бог ще ти напомни. Нали? Например, казва се, че всички лъжци няма да наследят небесното царство. И за какво става въпрос? Че ние, така, а ние нещо ние не сме. Ние никога не сме излагали нито веднъж. Ами сега не сме допустили. Задължително, значи не трябва да правим всичко възможно. И защото ти не факт. Значи, вярваш, че трябва да направим всичко възможно да се изчисти. И така нататък. Тоест, всичките ни грехове ние трябва да ги изповедим, да искаме прошка. Библията казва, че Бог е верен и праведен да ни прости, ако искаме. Той прощава на убийците, пък ако не на нас. Смъртните грехове са тези, които
Библията се нарича, се наказват със смърт. Убийство, примерно, смъртен грех. Нали, че ако убиеш, който убие, той трябва да бъде убит. В Стария Завет говоря. Така че всички грехове, магиосничество, смъртен грех, това е смъртен грех. Ти да отидеш, няма да цитирам имена, една сестричка, но скоро тук идва на Павел Петров. Тежък случай. Молихме си и тук, после си говорих на съвета. След това е отишла на ясновидец да питала какво ще стане там за нейния случай. Е, викам, много хубаво ти сега, ти си предизвикал съдбата. Да пита ясновидец, значи ти казваш на Бога все едно, Господи, ти си, ти не ме разбираш, ясновидеца, той ме разбира. Дявол. Той по-моему. Ти дразниш? Дразниш Господи, той е. Една сестричка по този начин имаше, която вика духове вкъщи, нали, там с една скоса викаш, ние ключове да пита духа информация. Тоест, това е жаждата за информация, вижте как може да излъжи един човек, който отидеш пред дявола. Вика духове, а тя се срава църква. И след това отива да взима Господна вечер. И брата казва, той го е сънувал, да казва сънувал, че вика духове, света взима Господна вечер. Един ангел се беше до нея и той само е подса тук и тя се парализира на момент. Защото това е ти. Разниш Господа, той много държи, да търсиш него, как ти отиде при врага му. Разбирате ли? Все едно вашето дете, вместо да търси вас, отиде при вашия най-голям враг, да търси помощ от него. Някой да ви изкара от ярост. И така нататък, те са много смъртни грехове, не са 5-6, както ги говорят, те са 10. Трябва да се изчитат и да се покаем. Сега казва се така, че ако видиш брат ти, че се грешава смъртно, не се моли за него. Тоест, ако той се грешава несмъртно, казва се моли се и Бог ще му даде живот. Тоест, в резултат на греха той ще се загуби живот. Но той, ако се грешава смъртно, не се моли. Има ли надежда за тези, които се грешават смъртно? Има, ако те се молят. Искат прошлото. Осъзнаят грешката. Осъзнаят, ако могат. Защото ти ще можеш да осъзнаеш, че си под влияние на тези сили, да се осъзнае, защото трябва да те напусна. Затова е важно, този въпрос е важен и смъртните грехове ще, няма как те рано или късно ще си доведат до своите последствия. Да. Край. Ами да, защото този грех Библията го наказва със смърт. Бог е еднакъв, той трябва да е еднакъв към абсолютно всички човеци. При него няма с привилегии. Що му той казва? Ако се покае, Бог ще му прости. Да, Бог може всичко да прости. Бог не може да прости само две неща. Напомнете, знаете ли какви са? Хулата също, Святия Дух и още едно. И неприемането на Исус Христос. Не, това може да прости. Исус казва, ако който похули мен, ще му бъде простен. Който похули отец? Неверието. Не, неверието също. Ако човека се осъзна и се покая. Има още един грех, който не се сещате, може би, но този грех не може да бъде простен. Самоубийство. Защо не може да бъде простен? Защото ти си самоуби, няма покаяние. Ти отиде в ада. А това видео, дето ще ви пуснем вечера, да го гледате, той специално обяснява, казва, аз се хванах с ръката с Исус и той ми води към ада. И обяснява. И по едно време аз като видях всичко, просто Господи, моля, не искам да го моля. Исус все едно не ми обръща никога. Тоест аз разбрах, че молитвите извън земята, вече в ада, няма никаква стойност. Въобще се скъсваш, се молиш нищо. Молитвите тук днес. В небето отидеш и там молитви няма какво да се молиш, освен ако отидеш и вада пък въобще, защото те вада всички се молят. Най-молитвеното място от писъци е в ада, защото те пищат от Бога и викат. Кои се молят с омраза, кои са от тези молитви и резултат няма. Затова е важно. Къде ще ме намисли? Вижте, ние сега ходим на молитвено, а другите не ходят.
След дойде време, те ще ходят на молитви, но ще ходят на песни и танци. Как се занимаваме? И така, добре, стана ли ясно? Да. Добре, някакви други библейски въпроси, ако имаме, брати и сестри, ще се молиме. Грях ли да палим свещи? Сега... Когато няма топли. Когато... Значи, вижте сега, това фанатично мислене, че... Това е символ. Влизането, значи гледайте се, ние като християни, вече ние Святи Дух живеем в нас. Където и да влезеш ти, той е в теб. Той не е там, къде ще влезеш, той е в теб. И ти си светилник. Светилника си ти, Божията благодат също е и къде са събрани двама или трима в неговото име. Сега, да запалиш свещ не е грех. Сега ще кажа, кое нещо е грех? Това, което го пише Библията, че е грех. Това не го пише Библията, това не е грех. Но, Божието Слово казва така, какво е, сега първо, какво е значи да се запали свещ? Това знаем ли? Нали? Виждате на Великден, запали свещ и се прекръсти. Ти въобще си няма такава какво права. Свещта е измислена, тя не е от Библията, се измислена в вековете, това е преобраз на една молитва. Все едно запалваш и докато тече свещта, това ти се молиш. И да, ама ние знаем, че не е нужно така молитва, само си отворя. Стойте, ще говоря на Бога и ще си кажа молитва. Защо трябва първо да давам пари за свет, второ да я чакам половин час да изгори и накрая пак не съм сигурен, ще стане или няма ли да стане. Отварям си устата, ето това е молитвата, но така е, възтечението се изобличило в православната традиция, нещата. Същото е и за кръста. Кръстенето, откъде е дошло това кръста? Това го няма никой не се е кръстен, нито е апостол. Откъде дойде? Защото те... Не имаш ли момаче? Не се кръсти. Добре, в приятелството Павел, където се опитва да го отруват, не се ли? Не. Никога не е имало такова нещо. Той идва в 4 век, когато е имало много християни сред армията, когато отиват битка, те са почнали така да правят с което е бил следния смисъл. Господи, опази умът ми, стомаха ми и прещите ми, т.е. това е молитва кратка, с която те да се помолят, защото те отиват в битката и я остана живи, я не. Това се предава на следващото, приема следващото. И до нас някои обяснения ли ги тиеш? Не. И какво направи сега? Каква беше ползата? Никаква полза. Другата крайност е наши брати и сестри, които са евангелски фанатизирани, вече като това всичко е грех, пани, това е другата крайност, която също не е брат. Значи, нито в едната крайност, нито в другата. Това не е страшно, някой да направи колко, като се качиш във влака, се правят всякакви движения, се нещо да се умряне. Страшното е невежеството и незнанието в тези хора. Те даже съвременно не знаят какво значи това кръст. Никой не го обяснява на тези хора. Се вери, но какво си мисли един такъв човек, дори като ги гледате тия помачове футболистите? И ще бъде да ерите топка. И той сигурно казва, тайничко си казва, то виж естествено, той ще ти помогне. Няма нужда от този знак, но ти не го знаеш. И ти си в някаква заблуда и мислиш, че така като направиш, ама ако така се правиха нещата с някакъв знак, ние ще вземем и тук, ще сложим една машина да прави този знак и всички ни живота. А поне разбира, че християни не е мусулмани по този начин, поне защото те не трябва кръст. В този смисъл, че да се запали свещ не е грех. Напротив, даже това е тактика. Влизаш в православната църква, искаш да говориш с хората за Бога. И виждаш си някое момиче като тебе, отидеш по него, запалиш една свещ, запалиш и за него. И почваш да му обясняш, ти знаеш ли какво е тази свещ? Тя е символ, това е символ. И почваш да говориш на Бога. Какво казва апостола? С всички станах всякакъв, само и само да придобия неколцина. Това, че ще станеш всякакъв с тях, значи всички ще бъдат вярата, но неколцина ще дойде. Той стани като тях. Спокойно, няма страшно вече. Кой е фанатизъм евангелски е отвратител. Това е другата крайност на фарисейския клас. Вие ще сте по-велики от тях. Вие ще сте по-святи. Не е верно, че сте по-велики. Няма праведен нито един. Това, че ти не палиш свещи, това не прави по-велик от другите човеци. Бог ще ги спаси тях и спаси и православни християни. Ами да живееш по-свято, нямаш право да се палиш. Ама ще разбира се, това е гордост.
Но това е една тактика, ето ние колко пъти сме ходили в Колина, обикаляме църквите, раздаваме брошурки, книжки. Това е една тактика, да може до тия хора да се говорим. На времето през комунизма искахме много да говорим за Бога и говорим с някой човек, приятел, обаче беше забранено да говориш за Бога, това няма да така да затвори. Трябва той да те пита. А ти не мога да му кажеш, питай ме сега, не питай ме. И не става. Си интелигентен човек. И ние се сложим с ОК, не знаем на разходка и стигнем на Александър Нес. Ей, дай да влезем. И той бе, ей, са тия рисунки. И тогава пита. И знаеш ли защо си ти почваш да говори за това? Това беше начин. През комунизма да се благовества и друг много успешен начин. На хора, които нищо не разбират и не познават Божия Бога. Затова няма нищо страшно от тези хора и въобще от те, че горките живеят цял живот, вижте какво робство е това. Това да си свещеник или пастор и цял живот ще си създава страшно расо, особено големите пущини и създава бомбе, то път да беше никога в каскет нещо от това отвратите. И поне бяло да отвърля да се и това е такова робство. А тия душички са отишли да търсят Бога все пак. Тия свещеници, били са дължи, те мислят, че там е истина. Обаче се оказаха в плена на заблудата. И целият живот, и това робство ще го предадат на другите. Иван Бобулев се моля, Господи, да кажи ми нещо за тия манастири и за тия свещеници. Какво, защото вика, отидахме в поканиха ни в един манастир и говорим за Исус. За това видение, което той е видял Исус. И свещеник, като чу, направо ни изгониха, нали? Като че лише и армията на цена са му заколили. И той се моля, Господ, вика ми казва, мислят си, че служат на мен, обаче умират от греховете си. Тоест, избавление от греховете там няма. Това си им проповядва, това са греховете. Хората са си, нали, както друг път сме говорим, ние се насмиваме много е тъжно. Едни от най-хубавите каци с ракия били в Филския манастир. Но ръки, тонове. Представете се, но тук на наредени пъчи, алкохоли, работи, това е подигравка с Бога. Значи той, който иска човека да се ходи от всички тези зависимости, баш там ти взеде да ги произвежда. Да не говорим за всички други неща, там, дето е тези господари на ефира, всички хомосексуалисти, там са в тези среди. И затова ние трябва мъдро да подстъпиме, не да ги осъждаме. Хората отиват директно в ада. Ние трябва да сме съвсем мъдро, да не сме фанатици, да си други, други, той е интегрен. И от новия човек, така ние вече цял живот да държи в робството. Да пали свещия мъдрост. С една свещ може да спасиш една душичка. Също се струва там, но левче, там, когато ти ще бъдат за Бога, ще заведеш, айде сега, тук сме в Божия дом, айде на молитва. И тя, айде Господи, и душата ще се помоли, който е баш в тази атмосфера. Нали? Така че бъдете мъдри, къде ставаме фанатици, не е страшно, никой не е умрял от пълен на свещи, няма ги в Библията свещите, да, но по някаква причина са се набутали в тези църкви. Ние пък трябва да сме мъдри, не трябва да се фанатизираме. Нали? Повеждаме война с хората. И така, добре, нещо друго има или някой да попита и да се молим, братя и сестри. За Боби да се молим. Да. За Ани, за Петро. И за всички наши деца. Амин. Бога ги благослови, ги даде единство и да бъдат по Божия път. Амин. Амин. Молим се за тях. Добре, записаме ли някой друг? Молим за майка ме на нужда, където ми заминахме за Германия и тя не се е взимала пенсията повече от 6 месеца. И... Тук или там? Тук, след тук, да. И навекцина като реде му оба и онзи ден дойде разпореждане и пише, че изпират пенсията. И изпират пенсията? Изпират пенсията и няма да се изплати 7-8 месеца. И защо избира? Ами, защото не ти потърси в нещо. А той има право по почта да седиш
6 месеца след това ги пращат в много. А, те са тук чрез почтата. Но тя най-добре е да си ги сложи на карта и това е. Да, те ще обикаля по почтите и по телефона. Трябва да се помолим и така да направи и да ви възстановят всичко. Молим се за нея. Да направи карта. Въпреки че е върна, няма как. Но... Че от тя има да взема още 2 години. Да. Да подава жалба на най-високо нивото. Да, да, парламента го трябва. Кой откъде топа и пенсии, такива пенсии, значи... Така, в Судан пенсиите били по-голями, отколкото в България. Четах една статистика. Тук била минималната 102 евро, а там била 110. Там, в тая джунгла, там при ние. Добре, молим се за майките. Друг някой? Братко ми, за моите майки да се молим, Бог да изцели съвършено, защото сега трябваше да е на химиотерапия втора и то погрешка. Да благодарим на Бога, че Бог се намеси. Иначе сигурно сега не знам да изпадна от тази. Сериозно? Клинически лейкоцит и трябва да включва втори път химиотерапия. Добре, че е видял резултатите. Не беше ли това трет? Втора се води от сега, да. Няма ли ама това е наистина голям риск, защото да. Защото тези човеци, знаете ли, че много често ама те много е добро, правят страшни грешки. Да, така. С майна същия случай. Да. Ще се моли да се не, но тя, вижте, дека да се отваря очите, тя си няма ни дека да е попадна. Даже ние по-добре знаем, даже някой път аз отида да заболека и кажа, ете как го направите. А, добре, ние учим и заболекарите или докторите по-добре. Ама тъйка вече още си по-малко, с това е важно. Това е пословище, това е бизнес. Мой баща като беше в реанимация и отиваме да го видим там с сестра ми, той е на командно дишане и доктор, е, лати, тук кафе ще ни прилагат. Викам, ние сме дошли да влезем. Добре, айде, нали, изтрий сезона, влизаме вътре и лекуващо да той на команда диша, вече го няма. Молих ми се, но вече го нямаше човек. И тя идва и... Абе, до утре до 11 ще е умря. Вие така не знаете кога ще... Брата ни на бъде. Викам да не го изключите, направо им го казвам. Вие ли ще изключите се? Е, защо така говорите? Ние нямаме право. Е, викам, откъде се? Е, така се знаем. И наистина отлично не е, не си беше умрал, как знаеш, че се изключва. Защото това е масова практика, никой да не се обижда, но си има такава неписано действие да може такива тежки случаи, защото те трябва да им плащат пенсии. Къде е пари? Няма пари. И по-бързо да ги. Затова имайте предвид, че по-добре Господа ни лекува. И отколкото да се доверява на Бога, по-добре ще отидеме, не се каже, се каче на колата, ще отидеме, типи Джошо, ето едно брача, но си ден от Монтания ходил, много доволен, вика, веко, с такова проклятие, като само като влезех и такова присъствие и благодат, че така се насърчих тук в Солун, дето бяхме ни едната година. И сега вика съм толкова добре, оправих се и вика съм решил, ще направя с едно гушче, който има желаещи брати и сестри, всяка неделя ще ги карам на молитвата. И то не струва нищо, даже е хубаво. Хваление има 3 часа хваление, месни. А къде е това?
В Сол. А, то обсреща. Джошуа Сол. Джошуа, това е неговия един от тамите за това. Може да реците ти ги жон. Може всичко. Не захърви, че не е могло. Може си. Аз с Буса съм ходил от 7 пъти. Сега не съм за това разна. Че може. Добре, ще се молим. Молим се за нея, но внимавайте, защото е много тънко. Докторите да те баламосат и да кажат, айди и това, айди и това. Защото всичките ти надежди са там и край. Доктор Бог, това е съдия, той по седмицата, два пъти ли нещо, да си има нещата. Значи... Значи те, когато са резултатите, много ни са на лейкоцитите, те по никакъв начин не могат да ги включите има терапия. Той брат Ангел тук, като бяхме преди да отиде, ми каза, съм решил, ако са и ниски, няма да пусна. Господ си го беше приготвил. Да, да. А по принцип от химиотерапията винаги това, което много много се вига. Значи, хайде, после ще поговорим, но по-добрия вариант е да я кажа, че на колата ще ми дам. Ще отидеме, его къде, еме приятел на разходка, с приспиване за една събота и неделя. Ама нали ще ходим на Гърция? Ние ще ходим, ако не искаме да ходим, но точно от 18 юли. 18-19-20-21-4. Ако не ще 18-17. Ами, може ли да е след 20 юли? Ами, зависи, сега идеята е да бъде сряда, четвъртък, петък и събота. Това е идеята. Сега вече дали ще е след, зависи от цялата група. За мен е все тая това. Виждам, аз излизам отпуска на 20. Е, не, аз излизам от 6 август, ако може след 6 август. Може ли си? Може ли си? Може ли си? Айде до година, айде. Не, то може да се отнали, като голяма група да се взява, после може да се отнали пак, то ние в си колко да се ходили и ви харесва да, сега. С буса като отидем. С бусчето като отидем. Аз да дава една че някакъв. Айде, бе, да се спри. Добре, казвайте бе всичко. Се моли брато ми за моя дом, така имам я сега много да представям я пред Бога. Бог да наради най-доброто. Амин. Значи, само един отговор ще кажа секунда. Преди години, много години, още бях казармата и си мога, Господи, каква си нужда, както ти си. Имам един каква си нужда. И чувам Господ, Святи Бог, и аз ми казвам, Господ вече е дал. Как ще е дал, като още не е дал. Дал го е тук. Тук, в писанието. Неговата божествена благост ни подари всичко, което е необходимо за живота ми и за благочестието. Така казва в Петрово послание. Вече е подарено това. Само благодари Господ. Благодаря ти, че получи. Разбираш? Това е тактика. Добре. Друг някъде? Да се молим за брат ми. Да, как се казваше само това? Кирил. За Кирил. Да кажеш вашите близки за покаяние на нашите родове, нашите родовци. Амин. Да, за всички. Добре, други казват за баща. Да се молиме за сестра Юлия, където да бяха да. Готови тук. Молиме се за нея, благодаря. Да съвършено да изцели. И за всички, които имат проблеми с очите. А както примерно моята сестра, нали, има вече огласици, но съвършено изцелено с обещение. И за всички, да. Които... Всички, които са, имат болки или болести в очите, да получат съвършено изцеление. Всички, които мислят, че няма да има, да почне да се моли, защото може би ще дойде при тях. И за всички наши работодатели, Бог да е дава мъдрост как да управляват и Господ да. Нас да ни защитава и да ни пази. Амин. Амин. Се благодаря. Има един стих, се казва, че глава на всяко началство и власт е Господ Исус Христос. Че винаги, като видиш, че нещо работодателите вече излизат от разума, включвай това е стих. Господи, ти си глава. Аз по принцип така правя и, например, в понеделник имаше проблеми, с нощи с Пламен Петров на живо, да. Особена молитва, не е такова на промяна, но друго е като се молиме за всичко, не само аз за себе си, но и за всичко останало. Добре, добре. Добре. За баща.
Сглена би. Как се казваш? Бенедикт. Ще се забравя, да. Кажи му, че е кръстен на Бенедикт. Той се казва Бенедикт. Ама той съвменява с друго, как със святото. Ти може такъв папа Бенедикт, тъй да го да се казва. Ето и страшно е това, знаеш. Покажи му това свидетелство. Къде ще отиде, защото няма как. Божието слово вече е изговорено. Приемниците няма да наследят Божието царство. Край! Те няма да наследят. Но той и два пет пъти на земля. Ти отиваш в Англия. Трябва да направиш всичко възможно. Той за нормалните мисли, че е жив. Ами така както е казано, да. Но специално за този тип, както е споменато там. Не само за неговия баща, но за всички, които имат в родовете си такива виски. Това е абсолютно ясно такива. Хора отдадени на алкохола, на масите. Това е вид зависимост. Това е зависимост, ти си род. Добре, давайте други нужди. Аз предлагам на мама, ние ме две работнички, както брат Боби има. Предлагам на работничките ми, неговите работници да са здрави, да са честни, да са добри и да нямат семейни проблеми, да си ги решават нещата. Не, наистина е много важно, и ние да сме добри с тях и те да са честни. Аз имам една моя лична нужда, искам да мога да се владея, ама много искам, защото просто после си виждам мислите какви си, мале, аз не съм тук. И семейство. Добре. Може да направите обяна на опис на работниците. Да един път те да дойдат при вас, пък работничите. Да, да, ти е наша тази мата на слата и ще да е. Други японски ме. Ами аз бих искала да може да можеш да молитва за изцеление и за това да дам Бога на нас. Ще кажа защо. На една служба, неделята преди малко, какво ми показваш, трябва да кажа. Имаш такава молитва, с това да дам Бога на нас. Месец беше това и имам чиста на една пешка. Обработвам за колега, старавам му, както трябва да правила. Беше затворен и цяла седмица на колеша този. И аз те изпитах малко да се направя, че мога да се поставя тия на човеци, да се отели, че те се моли. Но на тази служба положи да е. И усетих, даже свежа мен и казах, усетих съвсем я здраво, усетих струя въздух, преселява по носите си в този момент. И всеки срачно обучение в областта на зъба и Добре, ще се моли ли добре тук колко ми? За Станислава. За моето семейство, за сина, за съпругът ми, за покаяние, за спасение на душите ни, за глад и жажда за Бога и за работници на Божията ми. Амин. Амин. Добре. Ако няма други, нека да се изправим в ръкисне. Тук са молители на Бога. Молим се Бог да ви помогне да вършим всичко, за да процесите, да се говорим от началото и да се съгласиме по-проблемен, да той чува нашите молитви и за спасението на целият ни народ. Боже, в името ни Исус, ние ти благодарим. Господи на славата, ние те славяме и те величаваме тази вечер. Ние ти благодарим за всичко, което си ти, за твоята огромна сила, с която владееш и царуваш. Аз се моля за твоята тотална мъдрост да прилива в нашите сърца умове и мисли. Моля се да благословиш всички тези нужди, които се предложиха, за които се съгласяваме. За Боби, за Вили, за Аничка. Се молиме техните семейства изобилно да ги пазиш от сатана, от болести, от всяко зло нещо и да ги приближаваш близо при себе си. Не допускай влиянието на сатана да ги повлиява и да ги води към неспасените в името Исус. Молим се за майката на страната, за съвършеното й освобождение, благословение с тази пенсия, снабдяване на тази нужда, Господи. Моля се да прозумиш тези наши управници и да й помогнеш и молбата да има много скоростен успех в името на Исус. Сестра Пенка, се молиме Боже, всички и желаеме в Твоето мощно и велико име да бъде развързана, тотално освободена. Махай се, враже, лукави от сестра Пенка. Господи, изцели я, развържи я, посети я. Молиме ти се, Боже, дай сила и смелост на решението и да не стане грешка
и тя без да иска от такава лекарска грешка да загуби земния си път. В името на Исус, моля ти се, Господи, развърши и направи я свидетелка за Тебе и за Твоето царство. Благодарим Ти, Боже. Сестра Фиданка, се молим напълно, Господи, да я благословиш, да изцелиш нението на семейството й. Изобилно, Господи, да ги благословиш, да я пазиш от сатана, всяко зло нещо. Молим се за Варя, благослови и нея, Твоя божествен мир, да почива в техния дом. За Киро се молим да го развържеш, Господи, от всякакви нервности, ярости, гордости, като опазиш околните и близките около него от всички видове реакции от негова страна. Молим се да го благословиш. Молим се, Господи, за Юлия, съвършено да изцелиш Юлия, която беше между нас. Моля ти се, Господи, да не се да дадеш мир, да не се плаши, да не се страхува и съвършено да бъде изцелен от всяка болест и немощ. Молим се да изцелиш очите на всички в името на Исус. Всички християни да получат съвършено изцеление на очите си. Също се молим за нашите работодатели, да им дадеш разум, да ги държиш близо до разума и до разсъдъка, да не допускаш дявола, Господи, в името на Исус, да се махне от тях, той да ги ръководи и да ги тормози чрез тях. Благослови нашите работодатели до всеки един и дай благословение чрез тях върху нас в името на Исус. Молим се за Бенедикт, съвършено развързан от всички връзки на зависимости. Молим се за него. Покажи милост, направи го стълб във вярата, Господи, откри му се, отвори очите му в името на Исус. Благослови работниците на брат Христо и на брат Боби и Стефка. Молиме се за тях да бъдат съвършено здрави, изцелени, силни и, Господи, да бъдат удовлетворени, доволни и да бъдат благославани постоянно, Господи, за това, че работят на вярващи работодатели. Молиме се за Станислава и за Иван, съвършено изцеление, нуждите на сестра Роси и всички други нужди, Господи, нуждите на нашия молитва, на нуждите на нашата църква, на нашата държава, Господи, нуждата нашата държава да станат вярващи хората, нашата църква да се преумножи, стотици нови души да дойдат, да те намерят, Господи, нашите роднини, брати и сестри в чужбина, църквата там, Господи, молиме се тези, които са били оскърбени, наранения от някой от тях, Господи, да изцелиш тази скръп, да ги пазиш от сатана, да не погинат душите им, да се спасят, да повярват, Господи, да бъдат близо до теб и да ги пазиш от тежки болести и изпитания и когато ги връщаш отново да ги заведеш в нашата църква и да останат в нея в името на Исус. Ние се молим и за всички други лични и други нужди. Предаваме ги в Твоите ръце. Господи, искаме сега да се помолиме с цел изцеление, да изцелиш нашите болести. Нека сега да положим ръце на болното място и да кажем, Господи Исусе, Господи Исусе, ние Ти благодарим, ние Ти благодарим за Твоето съвършено изцеление, за Твоето съвършено изцеление, с което понеси нашите болести на кръста. В Твоите рани аз съм изцелен. В Твоите рани аз съм развързан. От всички връзки на смъртта и на дявола. Благодаря Ти, Боже, за Твоето съвършено изцеление. Ти си обещал, Господи, във вярването ще полагат ръцете си на болни, и болните ще оздравяват. Ето ние, Господи, изпълняваме Твоето Слово и Ти благодарим, Господи, за всяко изцеление. Благодариме Ти, Боже. Амин. Молим се за управниците и за властите, за кметове. Да, тук може да повторя точно много да се молим за кметовете, за политическите партии там и за тези, които управляват и си ги заръчвам преди всичко, да се молим за тях. Искаме да ги срещнеш, да им говориш, да ги докоснеш, да ги използваш за Божието царство и да дадат свобода и карт-планш десетки, стотици години да е свободно разпространението на Евангелието и изцелението на болести и Твоята слава в името Исус. Благодарим Ти, Господи. Ето и тази вечер остани с нас, оставя всичко в
от твоите мощни проводни ръце в името на Исус. Нека всички заедно да кажем. Амин! Амин! Бог да ни благослови. Даде ми се, че някой изцеленци с тази молитва за изцеление. Алелуя! Това исках да кажа. Дойдох толкова уморена, че беше днеска ужасно натоварен ден. Значи едва пристъпвах. Краката така ме болеха, но режеща болка, като пристъпвах. А сега се чувствам, че мога и да отичам. Добре, слава на Бога, Бог ми изцелява. И аз благодаря Томи и на Бог, че наистина толкова мен ни беше много. Слава на Бога, слава на Бога, то сме като ми пази от неща. Добре, добре, нека да имаме нашите Боги пожертвания, нашето дарение, Боже, благодарим ти за всички финанси и за нашите нужди, че ти ги осъществяваш, снабдяваш, ти си ни обещал. Господи, че ще снабдиш всяка наша нужда, според Твоето богатство в слава Христа Исус. Преумножи нашите финанси. Ние ги посяваме за Теб. Дай изобилие от жертва, така че да посеем в човеци, да се присягаме и до човеци, Господи, за разпространение на Твоето учение, Твоето слово. Благодарим Ти в името на Исус. Амин.
Благодарю, Господи.